И здравейте в днешния неделен ден, 8 февруари, от стадион Българска армия, където ще видим какъв е прогреса с строежа на стадиона. От днешния ден има доста клипове, но все пак миналата неделя аз дойдох и валеше много сняг, така че да видим какво става днес. Както виждаме, няма много работници, даже никакви, все пак е неделя. И строителните материали пред стадиона намаляват все повече и повече. Металната конструкция на стадиона е готова, така че скоро трябва да започнат да окачат и стъклената фасада, както и да сложат останалите елементи по фасадата, които са отстрани, тези златните. Пред стадиона, както виждаме, се заформя тази бетонна стена, която може би ще е вход към сектора и може би ще има някакъв пропусквателен режим там. В студеното и дъждовно време, предвид, че грубия строеж е почти завършен, трудно се виждат огромни промени всяка седмица, но да видим все пак има ли нещо интересно. Тук виждаме скайбоксовете в Gold и Platinum нивото, както и Silver нивото точно над трибуните, което вече има и прозорци, така че е започнало остъкляването, което е новост. Както знаем, в Silver нивото ще има неограничен кетеринг за посетителите на това ниво и целият първи етаж, който виждате в сектора, ще е ресторант. На едното табло, това черното долу, не мога да кажа дали е някакъв напредък и са почнали да изграждат нещо допълнително по него или е нещо друго. Както виждаме, вече навсякъде има озвучаване по стадиона и има колони монтирани по цялата козирка, както и доста от осветлението. Почти на целия стадион има положени от 5 слоя грундови и различни покрития по бетонните панели, така че когато дойде време за монтиране на седалките, то това ще стане бързо, защото слагат и болтовете, които са крепежните елементи за тези седалки и виждате техните мостри в далечината. Както знаем от ССК, тези седалки ще бъдат същите като на Алианц Арена, който е стадиона на Байер Мюнхен. Като цяло, както знаем, стадионът се строи като близнак на стадиона на Ференцварош и на изключително високо ниво, като не се пестят средства от нищо. Както виждаме, седалките ще са като на Байер Мюнхен, озвучителните системи са много модерни, както и тревното покритие ще бъде от фирма, която прави тревните покрития на едни от най-добрите стадиони в Европа, включително и Камп Ноу. Също така асансьорите ще бъдат Schindler, доколкото помня, и това е от най-реномираните марки за асансьори, така че наистина не се жалят пари за нищо. Почистването и заравняването на терена продължава и напредва доста, защото на 1 март казаха, че ще се опитат да започнат полагането на основите за тревното покритие, а в момента наливат бетон в краищата на терена. Нямам представа какво е това. Предполагам някаква част от дренажните системи или нещо свързано с технологиите за терена. А теренът ще бъде доста технологичен. Първо ще е по някаква модерна технология, казват, която е хибридна. Има естествена трева, има примесена с изкуствена трева. Ще има система, която се грижи за поливането автоматично, с изкуствено слънце. Всичко ще бъде автоматизирано. Но когато започнат да полагат тревата, ще го следим. Тези две бетонни отливки до централния тунел предполагам, че ще бъдат част от вкопаните трибуни, където ще седят отборите и двамата треньори, но предстои да видим. Предполагам, че в момента работят основно по вътрешните помещения, но да, тази отливка нямам представа какво ще го следим в следващите седмици и ще разберем. Когато започне полагането на тревата и седалките или нещо по-мащабно, тогава ще има повече какво да се види при снимане, но все пак ето един поглед над терена, да се види колко е разчистен. Средата има изолационни материали, разни други неща, но наистина е доста по-почистен и заравнен. Това е билетният център, по който няма голямо развитие, просто една бетонна отливка. Но докато вали на сушината, хората не са си губили времето и са положили голяма част от паветата зад сектор В. Има павета и около стълбите и може би тук, където е кълта, ще е нещо като асфалт, но и това предстои да видим. А тук са складовите помещения, както туалетни, и ще има и разни будки, на които ще се продават сандвичи и бира. И както разбрах, поне доколкото аз знам, турникетите ще са между тези колони. И феновете с билети ще могат да влезнат там, където е сушина, като минеш колоните, да си купиш бира, сандвичи, да се събереш с приятели и да се видиш каквото е нормалното за Европа, а не да ходиш на химически туалетни, да е всичко разбито и да е терена като нива.
Така че ще стане добре, защото в момента е доста странно как по европейските матчове клубовете печелят като продават бира, сандвичи. Това е голяма част от прихода, защото хората идват и преди матч, и по време на матч, докато тук бирата е забранена, няма храна и ако се продава е от някаква лелка. Така че това наистина ще помогне за увеличаване на приходите и като цяло за по-доброто прекарване на матча от феновете, които посещават двубоите. Тъй като цяло това е по-основното, което може да се снима като напредък външно. Не мога да влизам в помещенията или да се приближавам твърде много, защото нямам сензори за обекти на дрона и може да се блъсне някъде. Така че снимам малко по-отдалече и това е, което мога да видя. Да направим една обиколка и да видим все пак как изглежда стадиона, където фасадата е готова. Има все пак и малък напредък по плексигласовите панели на козирката. Както виждаме на ъгъла между Б и В вече е направена свръзката. Не само с металните елементи, ами и с плексиглас, което е малко по-сложно от другите панели. И виждаме как се получава. Изглежда добре. И където е готова фасадата и е окачена, наистина има един доста красив завършен вид стадиона. И ще става все по-хубав с наближаването на лятото, като казаха, че се надяват да е готов лятото и да може да приеме ЦСКА за началото на следващия сезон. Външните панели, както виждаме, са наредени малко след средата на сектор Б и им остава още малко. Не е съвсем малко, но поне металната конструкция е готова. Така че смятам, че когато времето е малко по-топло или преценят, то доста бързо ще се справят с окачането на фасадата. Да видим какво се случва и върху сектора. Както знаем, тези бетонни като стълбчета върху сектора ги сложиха. Най-вероятно ще държат климатици и разни други електроуреди, които ще помагат за отоплението, вентилацията и всякакви други неща в сектора. Сега да видим докъде са стигнали с амфитеатъра, който е на мястото на стария сектор Г и запазва старата чашка на стадиона. Ами виждаме, че дясната половина е налята от бетон и остава да направят лявата и още малко да довършат дясната, но като цяло там ще могат да се събират феновете от сектор Г преди матч, също и там да седнат да пият бира, да си припомнят къде е бил стария сектор Г. И така. Правя още едно бързо завъртане на стадиона да видя да не изпускам нещо, но мисля, че няма. Двете табла едно срещу друго вече са монтирани металните им конструкции. Остава да сложат и таблата, които ще са доста скъпи и модерни, нещо от сорта на 300-400 хиляди евро май струваше едното. 300, доколкото си спомням, трябва да проверя. Но да, това черното наистина предполагам, че е някаква начална част от конструкцията на таблото, но е нещо ново, да видим как ще се развие и то. Виждаме в платинум нивото контролната кула, както и че са започнали да изграждат и скайбоксовете там, защото преди няколко седмици гипсокартонните стени там липсваха, а сега изграждането и там е започнало, както виждаме, са по-широки от голд нивото нормално, горе-долу около 1,5 пъти по-голямо е, може би едно платинум ниво от голд. Те от ССК си казаха да колко квадратни метра са, просто трябва да проверя. И за финал да направя един кадър като от рендера на стадиона за тъмнейл. И виждаме, че придобива се по-завършен вид. Доста е красиво. Очаквайте апдейти следващите седмици. Благодаря, че гледахте.